Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, също както сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Не забравяйте, че може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG и от понеделник до петък съм нажила в Facebook страницата ми, към която линк може да откриете долу в описанието. А сега да видим какво ще открием днес. 6 любопитни факта от ежедневието. Ефектът червени очи на снимките се получава заради кръвта в задната част на очите. Моля, аз мисля, че от камерата. Който вдишаме в метрото е човешка кожа. Срокът, който на бутилките на минералната вода се отнася за бутилката, не за водата в нея. Това го знам. Ако се ранира върху тест за бременност и той се окаже позитивен, това може да е показател, че мъжът се страда от рак на тестисите. Флойд Масай ще поидея на 17 годишно момче от Америка, който го е направил като училищен проект, за който е бил оценен с петлица. Всеки един орган от своето тяло. Това се случва много често, нещо, което не е толкова добре оценено, след това да стане нещо велико. Да получиш около 45 милиона долара. Ако това видео... Мисля, че вече всеки знае как да изкара няколко милиона набързо. Абе, да ви питам, ако жена ви не може да готви и изневерявате с жена, която може, това изневяра ли или борба за оцеляване? Абе, да ви питам... Борба за оцеляване, не бой се! Роди се! Момче! Машалла! Къде ми е жената? Ти как къде? Лежи в болницата! Лежи ли? Ти на що ще лежи? Дай да езика, че дойде бъркамак. Тя току-що родила мъжа и да дойде да бърка вар. Е, това е велико. И чакай малко само, извинявай. Има ли мандарини, има ли? Не, няма. Няма? Дай на водка тогава. Я по-добре две. Я по-добре две. Айде, приятел, благодаря. Когато няма мандарини и поради тази причина преминеш на водка. Дай на водка тогава. Нека са две. В кавички, когато си търсиш оправдание да пиеш. Така не мога и да тичам. Тита не тича. Не тичаш ли? Защо? Не тичам, да. Ме притеснявам се сега. Къде като отида на фитнес, на пътеката не си позволявам. Защо? Защото ми става неудобно. Малеби. Брат Милко да вържа това. Защо? Защо не се обръщаш с гръб? Така не мога и да. Ама ти много знаеш, май ще си да кажа. Как е? Удобно ли? Ми удобно е, ако трябва да съм честен, малко тежът. А 8 часа така, може и 9-10. И ми ще се обръщаш на страни. А я се обърня на една страна. И падна. Възстрахотно се справяш, бе. Не, смисъл, накланец. Радско се направо за жена. Не, Нешко, виж, аз едната мога да се изложа за възглавница, а другата мога да се завия. Ето, прекрасно. Едната е слава за възглед, другата за... Е така, не е ли начин да спиш? Ами начин ти казваш, че в момента това ти е окей, окей, добре, ставай, ставай. Да ставам, ти си много хард, бе, момиче. Няма ти да стъпавим. Ти ме действаш моето собствено шоу. Сега ще вдигаме нивото на трудността, готов ли си? Ще вдигаме нивото на трудността. Да. Рафи, я помогни, къде е Рафи? Давай. Какво трябва да правя? Сега искам да скачаш, давай, тичай на място, давай, давай, това е тренировка, давай. Дали му е лесно? Аре, по-бързо, по-бързо! И ти тичай, и ти също тичай, искам и ти! Аха, тя с топчета хубаво ще тича. Вижте ми, приятелка постоянно ми казваше, че изневерявам, докато бяхме заедно. И сега каква ирония. Има си чисто нов приятел, а прави секс все още с мене. Аре, бей! Леле. Тук и чупи кръста. Добър ден! Това технически преглед ли е? Мале, така, като скърца... гледам, май сте минали по новия ремонтиран път. Спокойно. Ще оправим колата. А, не. Сервиса. Първо ще трябва да мине през отделението ни за карусериен ремонт. Това е по новия път. После ще погледнем и ходовата част. Този господин там е преживял същото като вас. И той е минал по новия ремонтиран път. Ако искате, отидете при него. Хората с обща травма понякога си споделят, помага им. Да, да, е... Там. Тя, жената, онемяла! И сега и тя! Добър ден! Не мога.
Забелязал съм няколко неща, когато правят ремонт на пътя. Първо, не го правят достатъчно качествено. Не знам колко от вас знаят, живял съм в Англия, виждал съм как правят там пътищата и това тук като го видя ми става лошо. Като цяло гледат само да отбият номер или дори да го направят качествено, както не мога да повярвам направиха част от моята улица, ще мине ВИК-то и ще я направи гробища. И разбира се след това няма да го поправи, а ще остави всичко ей така. Освен това, тъй като поне един-два пъти месечно ми се налага да ходя до София, съм забелязал път, който е така може би от 10 години и дупките си стоят и не е пипнат. Как се казва богинята на любовта и красотата според гръцката митология? Афродита? Да, Афродита е богинята на любовта, а до мен е горгоната медуза. Горгоната медуза. Това не е ли жена му? Защо тя е била много красива, горгоната медуза, но просто е наказана? Искам да кажеш, че аз съм наказаната вече горгона медуза. Ние просто стигаме към тя до време. Почва да му съска, май ще го вкамени. Сервитьорката ме пита защо съм си взел 12 филии хляб. Той е цял хляб направо. Имам пари, угажам си, бе. Сервитьорката ме пита защо съм си взел 12 филии хляб със супа. Между другото, когато ям супа, една филия я хапвам на две хапки. Не знам вие как ядете хляба със супа, обаче аз направо го мелям. Гелено, аз неделя понеделник ще женим. Аз искам да знам ти п***а имаш ли. А! Е, как да нямам, какво каза ти, искам да я вида. Ана, виж. Еф! Мухи! Мухи! Ма, Ангелино, той до понеделник ще изкара ли, ма? Аз неделя ще го змия, бе! Ангелино! Показваме. Заплетени сме, не става да излезем. Хайде, започваме. Трябва да излязат ли? Абе... Нещо май не им се получи. Но изобщо. Имаш една минута. Добре. Чакайте, следя да не пуснат от някъде. Аха! Ехе! Видях го. Мисля, че пуснаха. Показваме. Ей, там накрая. Точно при завъртането мисля, че пуснаха хората, които си мислят, че пуснаха накрая. Ама и аз така мисля. Видя се, че пусна накрая. Аха, добре, не ми се е привидял. Вика ми оня ден ще пръсна от любов, от секс, знам си какво. И им тамамо са бом гащите и ми идва с ей такова тинки-винки. Бо, бе, братле, ти тая за декоративна ли имаш? Вика ми оня... Абе, не майко. Колко си е, горе да. О, не знам, не съм намерил сте жена. Ама значи, ама добре, ти не за жена, не за съпруга или за годеница, просто да си ги минава, да си колко. О, не съм, нямам време, много съм заед. Това то това е, аз след така им казвам, ти литерално да бачкат и не се разсейват, че то това жените само разсейват според мен. Нямам време, много съм заед просто. Нали? Много е заед. Сестра ми, какво става с оня гангстер, бе, още ли с него? Разкрай го. Браво. И какво са, има ли някой нов? Има. На разпит. Браво. Или всъщност не. Добре, сега ще направим един бърз тест тогава да видим дали става или не. Готова ли си? Да. Окей. И на колко години? 15. Ти на колко си? 14. Добре, става. Държи ли са мило с теб? Чакай малко, да. Как не знае тя на колко, нали му е сестра? Леле, майко. Браво. А търси ли те често? Може да се каже, че да. Прави ли ти комплименти? Да. Дева, той ще излезе добър, бе. И един последен, но не по важност въпрос. Целувал ли те? Не. Значи е супер. Да те целува. Това е. Това е човека за тебе. Айде, адиос. Това беше толкова сладко, ще си намериш спокол. Аз вече си намери гадже. А, намерил си е гадже. Не да ви покажа моята гадже. Къде? А, картина. Мале, бебе. Защо си гола? Извинявай. Не мога. Здрасти. Ай, тотка, обяви ги, брат. Окей. Дует. Защо когато дойда на вратата, ти затваря?
пребих дядо и се чувствам перфектно. Но не спираш да ми повтаряш. Имам цяло стадо деца в мазето. А майко мила. Да не боли. А, повярвай, боли, боли. До тук ще приключваме с днешния епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, щупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!